Ето така възстановяваме движението на лимфата и усещането за лекота в тялото. Здравейте, аз съм Иван Колешев, рехабилитатор в медицински център Етика. В предишното видео ви показах мануалния лимфен дренаж. Днес ще продължим с апаратния и ще ви разкажа как двата метода работят заедно. При апаратният лимфен дренаж се използват специални въздушни маншони, които се поставят върху крайниците. Те се надуват и изпускат последователно, създавайки плавен ритмичен натиск отдолу нагоре. Така се стимулира лимфния поток и се подпомага извеждането на излишните течности и токсини от организма. Процедурата е напълно безболезнена, щадяща и дори отпускаща. Подходяща е при поддуване на крайниците, венозна недостатъчност, след травми, както и при общо усещане за тежест в тялото. Най-добри резултати се постигат, когато мануалният и апаратният лимфен дренаж се комбинират. Единият активира лимфните възли и подготвя пътя, а другия продължава процеса по цялата дължина на крайниците. Ако страдате от поддуване, тежест или задържане на течности, заповядайте в медицински център Етика.